Първата ми гостенка е от онези артисти, които направиха тъмните години на прехода малко по-светли и забавни, напукна усилията на нашите политици. Дами и господа, Марта Вачкова. Марта Вачкова обожава Португалия, може да играе кубинско домино и е страшно забавен човек. Вода ли ще пиеш, бе? Вода! Защо тази мъка? Какво пиеш? Айде да ти видя на тебе чашата. Нищо няма, аз да пия. Аз ще пия същото като Денис. Добре, окей. Как си, бе? Какво правиш? Аз съм много добре. И при вас става все по-хубаво. При нас си е весело такова. Сега, да кажем ли на зрителите какво правим с тебе нощем? Ще си говорим по нощите по телефоните. Не това. Не, верно. Само звъна на Денис и само разказвам колко съм се радвала на това, което виждам, че се случва в това предаване. Прелесно е, защото това е едно място на свободен дух, място, в което виждаш други хора. Момичетата, макар и разголени, са други. Да, бе, не знам, тия момичета... Музиката съвсем друга. Знаеш какво? Аз предлагам да направим така. Ако ни дигнат бюджета, ще купим нови дрехи на момичетата и ще ги облечеме като такива, как сказаха ти, дето живеят на Северния полюс. Тогава да намаляват бюджета. Да, хората, защо е сега този шлифер? Какво сте се облекли с тези шлифери? Те обичат много така по средата на предаването да правят така. Ха! С шлифера. Добре. Да. Как си ти, бе? Заета ли си? Какво правиш сега, освен апартамента? Апартамента вече на обяд, да кажем. Да. Вече на обяд, 1 без 5. Хората могат да обядват с мен. Да, не е Аз лошо. Много добре мога да разяждам деца. Искам да кажа, че тебе повторението ти е на много приятно време. Аз много често правя секс, докато гледам повторението ти след 12. Да. Мерси, благодаря. Много сексуално предаване имаш ти. Да. Да? Благодаря. Играе си представлението в Народния театър, работно време, една много сладка и смешна пиеса на Камен Донев, с чудни артисти, препълнена зала. Това е много готино. Да, претъпкани зали. Имаш ли някакво обяснение, бе? Какъв е този феномен в България? Да. Театрите са пълни и чалготеките са пълни. Не трябва ли, примерно, когато са напълни театъра, да си спразни... Колко ще да бъде хубаво, ако мога да кажа, че за всички има място под слънцето. Но когато подкрепата на чалгата е вече държавна политика, тогава става страшно. Човек. Моля? Да не го дъвчеме, той се отказа. Да, за парите се отказа, не е за това въпроса. Отказва се, защото много трудно се взимат и се усвояват много трудно. Защо мислиш, че е държавна политика? Мисля, че много по-лесно се управляват немислещи хора. За да възприемаш... За да възприемаш тази музика и да мяташ гюбеци, не се иска много ум. Да. Разбираш ли? Аз не искам никого да обида, но там е лесно. Трябва да положиш усилия. Гледах скоро в твоето предаване по повод Боб Марли, бяха дошли тук едни млади хора, които пеят тази музика, но те говорят за философията на това движение. Разбираш ли? Ами ето, трябва да почетеш, за да ги разбираш. И също така казаха, че са underground. Което е малко стряскащо. Те са underground, което е страшно, защото това е символа на свободата. Разбираш ли, както и вашата музика. Момчета, трябва да си свободен, за да я свириш тая музика. Свободен дух. Добре, като... Аз нали съм чевдарче в сравнение с тебе. Говорим за телевизионен опит. Да поговорим малко за телевизия. Айде. Да поговорим, да кажем, ето сега, примерно, ти си публична личност и правейки толкова години телевизионни предавания, влияеш по един и друг начин на хората, които гледат. Точно да развалят този рол модел идиотски, който тук се му ведел на поведение. Да.
намерил си някаква формула как да го постигаш, как да го правиш, как да влияеш на хората, така че да речем да мислят, да четат и да слушат. Знаеш какво? Аз мисля, че нито ти, нито аз трябва да си казваме, ние трябва да влияем на хората. Ние трябва да сме искрени. Това, което ти правиш. Ти не се напъваш да представяш музика, която не харесваш. Нали? Нито аз да общувам с гости, които не са ми любопитни. Ние трябва да сме искрени първо. Да. Това. И слава Богу, сме в телевизия, която не ни налага в името на някакъв страшен рейтинг, който ще ни доведат тези чалга изпълнители или не знам какви измислени герои, нали, на медиите. Значи, първото е искрено, според мен, да правиш само неща, които истински те вълнуват и наистина те боли за някакви неща, за тях да говориш. И другото е, имаме с тебе страшен късмет, че сме в телевизия, която има наистина естетически вкус. Висок. Да. Тук не минават никакви простоти, никакви бокуци. Не ни се бъркат в работата. И ти и аз го знаем. Не ни се месят, нали? Защото след малко тук ще дойде една приятелка от една друга телевизия, в която тя е длъжна да кани гостите, които са там наложени в техните формати, срамни по някой път, които формати при нас ги няма. Разбираш да, но тя го прави много готино. Тя го прави чудно, тя е страхотна, но аз знам, че не винаги това е нейният избор за гостите, докато твоят избор за гости е винаги само твой. Да, така е, да. Тук си права. Когато почваше ти, знаеш ли колко години ще занимаваш с тази дейност? Не. Мислих, че това е нещо за много кратко го започвам, за много... така временно ще бъде. Имаш ли чувство, че година за година? Защото при мен много стана. Аз мислих, че някакъв майтап и тук, нали, събрахме малко се повеселиме, обаче виж, доста време... Ти имаш много силен мотив в групата ти. Ти имаш много силен мотив. Кой е твоя мотив? Ти трябва да го имаш това предаване заради тези музиканти. Твоя мотив кой е? Моя мотив е... Той при това не е един. Моята вяра, че наистина телевизията може и да помага. Телевизията не е само да забавлява. Между всички жици, които се теглят тук, между всички муцки, които момичетата правят на камерите, има и едни думи, които се изричат тук. Има и едни послания, които изтичат и те са важните. Нали? Добре, ще те върна малко назад. Разбираш ли, само това да кажа, защото хора ми казват, важни неща говорят тук, важни гости имат, а момичетата гледат в камерите и се усмихват. Да, момичетата са тук, за да се усмихват, пък вие си слушайте, както е в живота. Тези неща ги има навсякъде. И хубави момичета, и умни, не толкова хубави момчета. Така че всеки да избира какво да слуша и какво да гледа. Не, ти си прекрасен. За някои твои гости говорих. Гости си може. Ти си чуден. Обичам те. Да, не са много хора, които могат да се похвалят с твоя такова минало като твоето в телевизията. Да. Нека си припомним, част от него е сега. Айде. Имате ли марки? Имате ли дойче марки? Дайте ги насам. Дойче ли за те? Марки ли за те? Щом се казват дойче марки, дайте ги насам. Рома ТВ! Сестра вика, ти баща ти майка помагай, пускайте вашето циганското ТВ. Ако та лъжа, шо ма правиш да умирам? Мамта сестрака вика, шо събора телевизията? Вика Юнис от парламента, вика от комисията и те. Айде ти ма, стига ти няма правим циганските работи. Пускайте нещо от там, пустите нещо от нашото. Братя! Братя, с това
Приключваме с включванията от циганската телевизия. Това е от времето, когато дори за Слави аз бях чайшукарие. Хубава жена да ви преведа. Чудно беше. Повече идеи ли имаше и повече кинти тогава? И така хубаво се получаваше това предаване. Някакси от коремчетата ви идваше, като че ли? Страшна радост беше, ако знаеш как сме мръзнали, това да започнахме с... ние сме едни партизани, аз играем Митка с топлата питка, да, в този момент, да. Такова вдъхновение, такава радост, толкова се обичахме, толкова ни беше хубаво да сме заедно, да работим. Не, парите не бяха водещи. Напротив, аз мисля, че парите ни разделиха, да. Парите ни разделиха. Какви отношения си с колегите от това време? С Камен, с Слави, с Тончо, супер, с Зуека, като се видим супер. Не, аз всъщност Слави не го виждам. Нямам никакви отношения с него, защото не го виждам. Само чувам, когато се гаврат там нещо в тяхната телевизия с мен, да са живи и здрави. Толкова е жалко. Имаше някакви слухове, че сте били гаджет. С кой бе? С Слави Трифонов. Майко, ти поудя ли? А? Не, ти поудя ли? Мисля, че имаше слухове, че съм с Тончо гадже. Хората мислеха, че сте женени даже по едно време. Дори, да. Ами знаеш, години наред, като ме срещат по улицата, викат, Сиге, къде е Кирето? Всички ме питат, не е вързан за мен, не знам в момента къде е. Сигурно и с него е същото. С Владо Пенев обаче си била гадже. Това не Да, голяма го тършеш, нали? Голяма любов. Кажите, той те намрази в началото, заради някакви приемни изпити. Да, много интересно. Значи той е приет във Витис, обаче в казармата. И знае, че тази година, нали, той ще бъде с някакъв нов випуск, в който е приета дъщерята на Григор Вачков. Там ще бъде някаква страшна връзкарка, много гадна, много бездарна, много грозна, дебела, всичко много гадно. И най-вече не е талантлива, взела мястото на някакво много талантливо момиче, с която той има връзка с това момиче. След това ще видял някакъв етюд. И той обаче идва и ни гледа, той не ни познава, никой от класа ни. И в част по художествено слово, това нещо се учи във Витис, ни казват всеки да каже по един материал. И идва ред и аз да стана нещо да кажа. И той седи така. И ви как тая бездарница, сега да види как си изложи тая нещастница, дето е взела мястото на някой талантлив. И аз ставам и всички почват да викат крокодилката, да кажа един мой монолог на Радичков. И аз започвам. Другари, аз крокодил ли съм? И така нататък целият монолог. И той просто му увисна ченето, почна да се смее, да плаче, пада под масата и вика, Господи, кой каза, че тази не става? И до една седмица ми беше гаче. Да, това е интересно. Има хора, които се движат, така, харесват, влюбват. Друг е мотива за тях. Или в таланта на някой, или в ума, или в доброто му сърце. Не всички се влюбват само в това, което се вижда. Макар, че не е никак лошо това, което гледам. Това е чудесно. Но ако е и с добро сърце, ако има и нещо в главата, става по-добре. Как го гледаш? Това, гледам това коте, какво я кажи. Прекрасно ти е коте. Да, добре. Много Мяо! Публичният живот разваля ли личния живот и помага ли на тебе? Да, само разваля. Много хора... Само разваля. И ти го знаеш много добре. Така е. Дай да разсъкаме сега набързо на диските ти истории на тебе. Още ли искате да ги цъкате? Я по-добре да стана да ви се съблече. Хайде! Ти винаги с така смях. На тая история гледам. Не само на тая. На всички. Винаги на гадните неща по жълтки преси. Разбира се, че трябва на всичко да се гледа със смях. Дори и моите голи снимки. Добре, да те питам по какво си подбираш приятелите, защото сега ще дойде една твоя приятелка при нас. Да, сега ще дойде един редко свестен човек. Значи, трябва да си добър човек. Това е за мен. Денис, ти не можеш да излъжеш никой, че си лош.
Не мога да ми каже, който и да дойде да ми каже, че ти си му подлял вода, че си му взел работата, че си му взел жената. Аз не, му за взема жената почивката, трябва да се работата. замисля. Чакай. Не, за жената не. Жени не взимам и работа не взимам. Не. Да. Взимам почивка. Да, значи добър човек. Когато е добър и когато е весел.